Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате, днес играме GTA 5 Online Snipers vs Supercars. Пичуем, настроено на 4 рунда, така че надявам се да няма никакви проблеми и да ги размажем. Освен това, не забравяйте, че тази вечер се завръщаме с стримовете 20:30, започваме с днешният стрим, пичуем. Вау, от друг отбор има... Това мъж ли е, жена ли е, не знам, обаче с толкова червени очи, мале дявол. Ужас, като гледаме мъж, да. Ще е по-слаб, ако беше жена. Мале, дано сме с снайперите, така, да видим. Оу, да! Обаче нещо гърни жестоко. И, ау! Охо, торампите тук са, мале, ужас. Тук мога да ни размажат, това е огромна платформа. Мале, аз се качи. Да ни им даме да се качват, а? Къде са всички? Rest in peace! Тука вече умряхме. Мале. Чакайте, кой скачи? Ай, то пич. Не виждам! Много е далеч, леле мале. Ох, падна. Ще бъде доста напечено. Ма, ау, не мога да скачим там. И фак. Брат, искам да ти помогна. Добре, че ти помогнах. Ау, да, започваме с втори рунд. Първия го загубихме, защото сме некадърници. Да. Загубихме рунд с снайпери, вау. Сега надявам се обаче и те да загубят. Ух, по-грозна кола нямаше ли? Коя е с по-такива прозорци? Ай, ще вземем прото, пък да видим. Пичове! А, ние имаме фаргъни, добре, тия фаргъни пък аз. Ох, тук не мога вляза, лад. А то там е по-такова. Ужас! Прекрасно начало! Ехе! То качали се горе. Изнасилването ще бъде брутално. А така, горе, не. Точно тук ли бе? Мале, точно на това ли трябваше да кацна? Добре да се тая, и тука сега се кача и ще ги... Изпусна копчето. Колко ми е яко! Останаха само двама живи, а аз дори не мога да се кача. Оставете ми поне един, моля ви се! Ще ви черпя нещо, каквото искате, един остана. Аз дори няма да мога да се кача май. Да. Вау, това беше много бързо. Добре, чудя се дали да не отида на онова посредата. Често казано, ние няма как да спечелим, ако не отида там, защото те ще ни убият. Пичове, рис губи, рис печели. Ама той има ток. И да му се не види. Ах, чайте. Ни дай стрела, ще зададат тук. Тук също не мога да се качат. Чакайте. Да помагаме. Ох, не мога да го оцелим ли бе? Оу, оу, как не мога да се качи така, само ако ще се качи. Димърче. Абе ти защо са двама бе? Мале, къде паднаха? Не мога ли да убия никой от тях? Е, колата това, а вратата. Вратата те предпази. Е, брат, само да не ме бутнеш тука, само моля ти се не ме бутай. Ех, къде си изхвърли, леле, мале. Брат, чай да мръдна по-напред. Така. Ние сме много хитри тук, обаче да не изядем дървото. Факио, да напада на меко. Ех, да. Ами добре, щом пичовете искат лошо, с лошо. Са, няма да ми се размине. Ох, та кола защо така е бъгнала, леле мале. Добре. Вау. Хакерче? Или какво? Защо се спамват? Дейам, нига. Сериозно ли?
Отново ли? Защо? Леле боже. Отново имаме хакер. Какво става? Ужас, дано не е хакер само. Така. Сега съм горе. И е време за... Ах, твоята... Ей, Семка! Ти ми съсипа живота! Добре, пичове, пети рунд. Тия пичове използват много яка тактика да застават там на ъгълчето. И може би и аз ще направя така. Често казано, много по-добре ще е, ако успея да отида до ей това там. Но шансът ми да стигна до него е... просто... минимален. Това трябва да го гръмна. Така. Те се криеха тук. Ами окей, аз ще застана тук. Ма няма да е зле да оцеля някой най-накрая. Защото само аз не мога да убия никой с снайпера. Еее, точно на главата му бях. Фак. Леле, мале. О, боже, нахуват. Ау, да! Дуфц! Хи-хи-хи! Чайте, чайте, къде се сират? Не! Исках да се превъртя! Бъгнах! Не! Остави ме, брат! Брат, остави ме! Ааа, не! Не, остави ме, искам да живея. Ааа, да! Ааа, фак. Втори път няма да ми бъгне. Втори път няма да ми бъгне, не! Ааа, не! Пичове, след това невероятен трол, е време да се стегнем и да бием този минут, иначе ще загубим LTS-а. То не че няма да го загубим после, да, ама... Ау, ау, това с тия коли, ау. Ей, добре, ще взема нерото. Какво става с тия аудита? Тук имаме побъркан фен на аудио. Добре, брат, ето тя татаратайка. Взимам си зенторното. Ох, то зенторното па с много голям прозорец, ама нищо да е. Някой ни блокира пътя много яко. Какво правиш, бе, монстър, е? Брат, изпрати ме в нивите. Добре. Така! Айде сега! Горе сме, пичес! И тоя пич направо го поглъщам с мен. Чай са... Искам аз! Искам аз, мое! Не! Какво става? Защо всеки ме убива за бога, леле мале ужас? Добре, пичове, време е за финален рунд. Или ще победим, или ще загубим. Аз знаете ли какво викам? Ами, има един единствен начин. Да разберем дали ще спечелим. Ау, фак. Ау, фак. It's impossible! Вече сме с двама по-малко. Ааа, не! Няма шанс! Ние сме пътници! Damn! Нига, дори не мога да се скрия тук. Дори не мога да се скрия тук. Ох, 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 ние сме направо... Оцелих го! Обаче не умря. Брат, не е добре да седим и двамата на едно и също място, нали знаеш? Нали знаеш, че това не е никак яко? Така. Оле боже! Ако взем колата ще бъде прекрасно, ама... Ааа, не! Засече ме! Fuck! Help me! Bitch! Някой! Газът ме! Айде! Ами пичове, това ще бъде всичко от това видео. Надявам се да ви хареса, ако е така, да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и в личък гледахте. Бай-бай!